Здравейте! Вие сте с новините на TVN. Сформираме нова група Импротеатър. Абе, чували ли си нещо? Какво е това? Ко? Не Той... знам, бе. Аз чух нещо за един инфотеатър. Той да не за парламента нещо. То театър е цял живот, бе. А, какво? Ние сме много добри. Да видим. Извън парламентарно, в импротеатърът се създава спектакъл без заучени фрази и сценарии. Наблюдават зрителите един спектакъл, който се ражда пред очите ми, пред очите им, и който е изключително спонтанен и забавен, благодарение на това, че хората работят заедно, подкрепят се и създават на мига прекрасни сцени и цяло представление, което между другото е зададено от публиката. Всеки спектакъл се случва само веднъж. Сие! Довел съм те тук в Добрич. Да станеш мъж. Това е първата група, създадена извън столицата. В нея са включени хора от всякакви възрасти. Импротеатър може да бъде от всякакви възрасти и навсякъде. Имаме момиче на 11 години и хора от средна възраст на 70. И имаме, разбира се, и всякакви други възрасти, така че ще е доста разнообразна група и ще бъде доста интересно. 15 години си ми съпруг и още не мога да преживея, че си за Левски. Русенската импрогрупа ще представи няколко спектакъла през средата на юни по време на фестивала на живите статуи в града.